Здравейте, след като хапнахме добре, благодарение на нашите спонсори от SiteGround, Olimex, Cogito, Consulco Group и интернета ни от Coolbox, благодарим, че присъствате и на следобедната ни програма. Раздарахме вече две награди в томбулата, до вечера ще има още две. Споведай. И други обявления. Утре да не забравите, който иска да се пробва да запоява, в сградата на Olimex ще има работилница по запояване. А сега, за мен удоволствие да ви представя Галя, която е от Пловдив, но преди доста време е заминала и е обиколила Берлин, Брюксел. За кратко време дори е била пират. А в момента работи за Free Software Foundation Europe и ще ни разкаже за тяхната инициатива Обществени пари, обществен код. Заповядай, Галя. Мерси. Чувате ли ме най-накрая? Супер. Благодаря, че ми приехте презентацията. Значи ще говорим за една от нашите инициативи, но първо да представя всъщност кои сме ние. Това е неправителствена организация, която се занимава с промотирането на използване на свободен и отворен софтуер. Предполагам, повечето от вас знаят каква е разликата между отворен и свободен и отворен, всъщност в лиценза и във възможности, но за това малко по-нататък в презентацията. Една от инициативите е въпросната кампания. Това сме ние всъщност, нашия офис в Берлин. Заедно с нас има и доста доброволци, които работят из цяла Европа и ни помагат с преводи на различни езици, много често с оправяне на уебсайта, кодиране и разни други дейности. Първо да говорим за това, защо всъщност свободен софтуер. Това е, реших да направя един аналог с живия живот, така да го наречем. Малко простена схема на американската ядрена верига за командване, като на върха това, което повечето хора предполагат, е всъщност президента, който натиска символичния червен бутон. И всъщност това, което не се взима много често под внимание. Всъщност цялата технология, която работи зад този символичен червен бутон. И това всъщност е инженера или инженерите, които работят на това. И всъщност е въпроса за кой кого контролира. Дали технологиите контролират нас или ние контролираме технологиите. Всъщност те са четири основни принципа на свободния софтуер с отворен код. Това е използвай, изучавай, споделяй и подобрявай. Тоест свободния софтуер може да бъде използван, тъй като няма ограничения в лиценза и не се натоварват с някакви географски изисквания или пък ограничения за използване, конфиденциалност и разни такива други неща, които зависят от 100 човека по веригата. Той може да бъде изучаван и съответно може да бъде и подобряван, може да бъде и аудитиран и може да се споделя също така и свободно с други играчи по веригата без съответни ограничения. Това е всъщност нашата инициатива. Имаме уебсайт, на който може да видите и да ни подкрепите, т.е. с подпис електронно. Всъщност инициативата представлява това, че искаме публичната администрация да използва софтуер, който е отворен, тъй като това би означавало, че той се спонсорира с държавни средства и всеки трябва да има достъп до... Всеки трябва да има достъп до тях и да ги използва, както намери за добре. Това са всъщност основните три момента, заради които смятаме, че това е добра идея. Регионално всъщност означава нещо като подкрепяне на локалния бизнес, тъй като когато една администрация използва отворен софтуер, това би позволявало на различни доставчици на услуги да се включат в играта.
и да предоставят решения на съответния проблем или пък всъщност да намират нов по-добър начин за извършването на нещо си. А всъщност кой няма желание да има по-добра и по-плавна всъщност работа с държавни администрации. Това всъщност позволява и автономия, тъй като лицензът е отворен, кода също е отворен. Това позволява на съответната институция да си избира различни доставчици, вместо да е затворена с един. Другото, което е ефективността. Смятаме, че доста се увеличава, тъй като заради отворения лиценз всъщност няма пречки с съвместимост на различните системи и така. Няма нужда всъщност да може да се измисля колелото отново. Решения могат да се споделят между различни администрации на различни държавни институции и да те просто да бъдат подобрявани вместо отново и отново измислени. Смятам, че е добре да представим сравнение между използването на патентования софтуер и свободния софтуер. Както споменах малко по-рано, оперативна съвместимост е единия от негативните или не чак толкова добри характеристики на затворения софтуер. Тоест няма гаранция, че един формат би имал добра съвместимост с друг. Както също споменах, зависимостта от доставчици, т.е. не си затворен и не си задължен да работиш само с един и същи доставчик, който и да зависиш изцяло от това кога ще правят подобрение на софтуера, кога ще могат и как и на каква цена да ти го поддържат и така нататък. Което всъщност ни води на следващия плюс, който е непредвидени разходи по поддръжка, обновяване и на версии и така нататък. Включих обществено недоволство, тъй като преди известно време имаше много добър пример за това в България, как една държавна институция би могла да се представи много по-добре. Говоря за сайбер-атаките над НАП и над НОИ. Това е, смятам, добър пример за това как ако биха използвали отворения свободен софтуер, шансовете за такива проблеми биха отпаднали. Проблеми с сигурността, което всъщност вече споменах. Плюсовете от свободния софтуер от друга страна всъщност разрешава проблема с съвместимостта заради отворените стандарти. Всъщност, заради това, че са отворени стандартите и кода, това позволява известна степен на прозрачност, всъщност по-висока степен на прозрачност и позволява на различни играчи, допълнителни доставчици да се включат в процеса, в подобряването на определен процес и намирането на решение на съответно би бил дали технически или някакъв друг практически проблем. И съответно кодът може да бъде аудитиран, което до голяма степен позволява намирането и поправянето на отворени вратички, което повишава и сигурността съответно. Всъщност доста бързо минах през презентацията. Това е всъщност, както казах, страницата, на която може да видите и видео към кампанията, само че е на английски. Може и да ни подкрепите. Имаме и брошура. За момента тя е само на английски и благодарение на няколко доброволица се превежда в момента на немски и на испански. Ако някой има желание, интерес да се свържи с нас, може да ми пише или да ми каже. Има ли някакви въпроси?
Знаете ли как стои въпроса с законодателството към момента в България? А, да. Всъщност знам, че през 2016-та е приет закон, само че това, което прочетах всъщност за него е, че той е доста лимитиран в отваряне пътеката към използването на свободен софтуер в държавна администрация, тъй като той говори за използването му само ако няма, разрешение на някакъв тип проблем или на някаква, на някаква инициатива, на някаква дейност, вече при затворен такъв, при патентован такъв. Тоест, отворения софтуер е план Б, което не е идеалният вариант. Тоест, това е добра стъпка, нали, не искам да критикувам, напротив, това е много добра стъпка в тази посока, но е доста ограничаваща, защото идеята е, също така и законодателството казва, че това се отнася за моментите, в които държавната администрация търси определено решение. Тоест, има инициатива и когато инициира някаква за държавна поръчка състезание, тогава трябва да потърси такъв вариант, и, а не за вече съществуващи такива. И също така, да, ограничението е, че първо трябва да имаш, ако нямаш първо решение, което е патентовано, тогава вече план Б е отворен софтуер, което е ограничаващо, тъй като аз всъщност не виждам каква е логиката за това. Добре, примерно за изборите, които минаха наскоро, имаше нововъведени машини за машинно гласуване. И съответно е проведена обществена поръчка. Не би ли трябвало да бъде, да мине през този закон, тая обществена поръчка? Точно за това говорим, че да, би трябвало и най-вероятно е минала. Аз не съм следила процеса по, по въвеждане на, на този тип механично гласуване. Но това казвам, че законодателството всъщност казва, ако нямаш решение с патентована програма, тогава отиваш на вариант Б, отворена програма, отворен софтуер. Тоест законодателството предпочита затворен, да, вариант. Което аз лично не мога да разбера каква е логиката. Може би има, има едни по-така, според мен, по погрешни представи, че свободен и отворен софтуер означава безплатен софтуер, което не е вярно. А държавата предпочита да дава пари, вместо да не дава пари? Ами не, по-скоро, когато нещо е безплатно, хората си представят, че за това стоят някакви доброволци, които го работят в свободното си време, съответно то не се развива, което не е вярно. Примерно Red Hat, предполагам всички тук са запознати, IBM ги купи за 34 милиарда миналата година, което всъщност само доказва, че можеш да изкарваш доста добри пари за отворен и свободен софтуер. Други въпроси? Ако може да внеса малко яснота, мисля, че вече не стоят точно така нещата. Извинявам се, обаче не чувам добре. Мисля, че вече не стоят точно така нещата. Единственото ограничение за използване на отворен код в момента, което съществува нормативно, е даже не ограничение, а силна препоръка, когато проектът не е поддържан повече или няма новости и поддръжка повече от два пъти в годината, т.е. по-малко от два пъти в годината. Т.е. изоставени проекти да не се използват. Изоставени проекти да не се използват в какъв Изоставени смисъл? Проекти с отворен код да не се използват при разработването на софтуер. Това е единственото ограничение в момента за използване на отворен код. Даже напротив, има инициатива в тази посока всичкия софтуер, който се разработва за държавата, да бъде публикуван като отворен код. Говорим за специализирания софтуер. Окей, това е ново всъщност за мен, да, защото това, смисъл, което прочетах като текст, всъщност ограничава, не бих казвала точно ограничава, защото всъщност дава първа стъпка, но... Има наредба на Държавна агенция за електронно управление, която съгласува всички проекти, поне би трябвало да съгласува всички проекти софтуерни на ниво държава и съответно издава указания. В
тяхните препоръки, те имат цяло ръководство, даже има, мисля, и наредба за тази цел, описано точно какви софтуери с отворен код, нали, и това с изискванията вътре, единственото ограничение е да не е изоставен проект, който се ползва. Ага. И със сигурност всичко като приключи като проект би трябвало да се публикува като отворен код. А вие имате ли представа колко са такива проекти? Защото аз проверих всъщност малко преди да започне моята презентация. Да, проверих, че няма представа, много защото малко... вече не съм в тази сфера и не ги следя, но последно преди около година така стояха нещата. Аз видях, че в Git имат... Git имат, да. Но са... Преди малко видях, мисля, че към 3-4 директории и... Ами, за съжаление, в тази наредба се оказа, че след приключването на проекта, със сигурност знам за два, които в момента се движат и трябва да бъдат публикувани там, но ще бъдат публикувани след като приключи целият проект, нали, което може да е след година, след две. А и там проблема е, че имаха малко проблем с правилата, по които трябва да се качат тия проекти. Като съответно те имаха изискване и не само проекта в края, да допълня колегата, а и всички негови версии на самото разработване да бъдат качени. Там след края, с потенциал разбора. Всъщност аз, ако говорим за примери за това как държавни институции прилагат такава практика, Барселона е един от градове, всъщност много градове в Европа започнаха много проекти, много наброй проекти по Smart Cities инициативата. И Барселона е един от градовете, който всъщност се използва най-много отворен код. И към момента около 60% от проектите на града и на администрацията се движат с отворен код и всъщност доста местен бизнес им помага за развитието и разрешаването на определени проблеми, за развитие на софтуер и така нататък. Аз, честно казано, не се сещам за един проект в България, който да върви на open source, на отворен. А вие сте от... Но сте работили с държавна администрация? Аха. Разбрах. Всъщност не. Аз се надявам, че чрез това си гостуване мога да осъществя контакти с организации и фирми, и граждани, въобще желаещи да си партнираме. В края на юни ще съм на друго събитие в София и тогава ще си говорим, също ще представим тази си инициатива, но ще говорим и за авторските права, които бяха гласувани наскоро от Европейския съвет и парламент и бяха приети. И се надявам и там всъщност да намерим някакви партньори. Но това ще е в София. Аз бих искала да има и в Пловдив нещо. Други въпроси? А ние като обикновени граждани, има ли някакви начини, по които можем да сме съпричастни и да помогнем за това повече и повече софтуер, който е за държавата и така нататък да е отворен? Ами аз смятам, че има, да. Има много добра инициатива. Всъщност FCFE имаше едно интервю с един регион в Испания, който се казва Астурия. Не знам дали сте чували. Северо-западна Испания. Има интервю на нашия уебсайт с тях, ако искате да видите повече подробности, но в най-общ... в кратко обобщение. Това са едни двама-трима човека, всъщност, които решават, че трябва да лобират използването на свободен софтуер в администрацията в техния район преди 2-3 години. Преди 2-3 години започват всъщност инициативата и тази година всъщност успяват да лобират местния парламент. И
да започне да се пише законодателство по темата. Имали са проблеми с Microsoft, тъй като съответно частна компания има едни интереси, публичните интереси са доста често различни. И успяват. И всъщност историята е доста интересна, тъй като са наистина трима човека, които чукат от врата на врата. Опитват се първоначално да си оговорят часове по телефона, по имейли, съответно никой не отговаря. В крайна сметка някой отговаря, те влизат в парламента и разбират, че всъщност след като вече са вътре в парламента, могат да се срещат с други хора така, без оговорки. И започват всъщност да чукат по различни офиси, започват да си говорят с хората и ги убеждават всъщност какви са ползите. И като във всяка политическа група дават обяснения за ползите в зависимост от каква е тяхната перспектива, каква е перспективата на съответната политическа група. Тоест, ако са по-бизнес ориентирани, им обясняват как това ще бъде по-евтино, ако са по-социално ориентирани, обясняват как всъщност това е възможност да се изграждат нови умения у хората, повече гражданско участие и така нататък. Сега в България знам, че това би било доста, може би по-трудно. Различно. Да, но аз самата съм имала, в съвсем различен контекст съм имала взимане-даване с българска администрация и с община Пловдив по-конкретно. Доста е трудно, но... Тоест, доста и над трябва да има човек, за да постигне нещо, защото най-често отговора е не и отричане на нещо и носене на вода от 9 кладеница, за да ти обяснат как това не е добра идея, защо няма да се получи. Общо взето доста борба. Може би господата знаят по-добре. Много лесна практическа стъпка, която може да направите. Сайта на електронното правителство, без да се ставате от компютъра, може да пишете в почти всяка една институция и да ги питате какво става с обществена поръчка, еди си коя и кога ще бъде публикуван кода. Общо взето за минути може да ги бомбандирате. Аз не съм... С запитване. Аз не съм сигурна... Станат, извинявам се, някаква критична маса, те или ще отговорят, или ще публикуват нещата. Така че, това от мен. Моят опит е, че това рядко ги мотивира, честно казано. Да, не, в смисъл, ти ще получиш отговор, но те дали освен отговор ще направят нещо по темата като действие? Да, това е доста важен фактор. Смятам, че много по-ефективно би било, ако имаш отговор на някакъв въпрос. Тоест, отиваш и... Защото отговора също е с входящ номер. Или защо еди коя си услуга няма отворен код или нещо такова. Може да и с готов отговор, примерно, както еди какво си, еди що си. Тоест, предлагаш някакъв готов отговор, защото според мен са и леко по-мързеливи в това отношение. Други въпроси? Добре, аз ще задам тогава един въпрос. Понеже е много близко името, каква ви е връзката с Free Software Foundation, която е в щатите, и имате ли връзка или просто е съвпадение на имената? Не, има връзка. Просто ние сме... Ние сме полусамостоятелни, полусвързани с тях. Тоест, ние сме свързани с тях, но тъй като реалността в щатите и в Европа са различни, и ние си оперираме независимо. Тоест, нямаме общи събрания с тях и да решаваме заедно кой проблем, как ще се разрешава и как ще се подходи. Това го е имало в началото, но... Много бързо е станало ясно, че подходите са драстично различни и няма смисъл въобще да... Имаме, разбира се, работим заедно по някои неща, но не напълно. Благодаря. Ако няма повече въпроси, да благодарим на Галя.